Пепи сякаш тръгва по-бързо от Серго. Сега, първо тук човек трябва да си направи система на разплитане. Браво, Серго. Айде, Пепе! За този случай отива фразата система хризантема с инжир отвързан козата. Отива фразата. Защото с инжир са вързани все пак. Абсолютно на едно ниво са. И сега към цялото разплитане и към системата, която може да си наумил да разплиташ, се добавят възлите. И тогава вече става наистина система хризантема. Серго събира въжето вътре. Петър по стар обичайна обетица хвърля въжето отвън. Добре. Давай. Да, стратегия последния път. Май сега вече и той го прибрава. Давай, Серго. На Сергей отвън. Добре, да. Обаче се е закачило въжето на Сергей. За... Въжето на Сергей се е закачило за неговата котва. Куката откачи го от Сергей изглежда като Кука, котва, жестоко как трябва да се оплетен. нарича това? Обаче искам само да Защото е много забележа. добре. Прилича на котва. Да. Забележете колко много си клатят клетките и двамата момичетата въобще не бяха така. Ама те така, ако им се клатят клетките, когато въжетата им спаднат от едно ниво надолу, могат да паднат. Точно това между Момичетата бяха супер стабилни. Вярно е и по-бързи според мен. Не бяха по-бързи в Да, никакъв случай. момчетата са по-бързи, да. Не. Гери права си за това, че много се клатят и преди да започне битката, аз ги посъветвах много да внимават, защото като намалява Ако въжето, се изчезват клатят, стените. така ще паднат със сигурност. Да. Когато въжетата спаднат под кръста им. Еми те даже се опират на въжетата. Разбира се, те и двамата имат късмет, че не са много високи. Аз не знам какво им е, защото цял живот съм много висок. Серго говори, аз такъв начин. Някаква странна позиция на тялото. Според мен Сергей води вече. На последната битка, която Сергей игра с въже, спечели и беше изключително красива битка. Айде, Пепи! Ако някой не се заплете и не направи някаква голяма бела, Тогава куката или вече по-ново му... Котвата. Котва ще реши битката. А ако си заплетат двете въжета едно в друго? до сега не са се е близо. случвало. Може би тогава трябва да се превземат на абордаж и да почват да си нанасят и умручени удари. Ако паднете, ще изгубите време, защото ще трябва да се качите обратно, това няма да е лесно през въжето. Като първо трябва да се свестите. Китките! Това е Нямо Кино! Нещо се заплетели. Какво стана Петър ли? тук нещо прави странно, не го разбирам. Развързва възъл. Той всеки път става все по-гаден за развързване. Давай! Защото система въжето ти става все по-дълго. Еми да, малко сложно Оле, много се клати. Обаче много се клати, да. Не, така. Браво! Закачило ти е въжето за куката. Дърпай! И след Малко ще се води, спре. много малко води Сергей според До мен. сега водеше Петър, сега може би малко води Сергей. Прави се, давай! Хайде, Петре! Айде, Пепе! Айде, Пеп! Дано никой да не пада. Това не се е случвало до сега в сезоните. Не се е. Никой не е падал от клетката. Добре си, Добре си, браво! Много си добре. Пепи, по-бързо! Давай. Дай, така! Заплете му се котвата на Петър в много неподходящ момент, обаче той запази хладнокръвие и освободи. Струва ми се, че Серго води, но мисля, че не е много. Добре, давай! Браво, бе, машина! После искам да кажа малко статистика за тази битка, уважаеми зрители. После целта е на 5 метра от дуелистите. Пепи, темпо! Въжето, в което те ще разполагат, е около 50 метра. Тоест предостатъчно им е. Много е важно кой ще стреля. Сега ще западне Петър. Да. Айде, Пепе, темпо! Серго, ти си!
се е оплело. Айде, Пепи, Не се е оплело, така Дай, изглежда. Пепе, темпо! Давай се, добре. Сергей продължава да води с 30 секунди, според мен. Давай, 30 секунди по-рано на този етап изглежда, че ще стигне до... Значи, че 30 секунди са може би 2 изстрела, ако си прав за 30 секунди. А в 2 изстрела с малко късмет всичко може Може да и се да не са реши. 30 секунди, може да са 20. Айде още малко. Бих искал да кажа, че миналия път, когато Сергей се изправи срещу Петър в личностен сблъсък, Петър победи. Ай, че му остава малко. Това е битката, в която трябваше да режат, да цепат и да си правят, стълба. Айде, Пепе, бързо, бързо. Да, Ето че тук се лошо забавя стана, Сергей в много важен Сергей момент. се оплете, да. Айде, Пепе, наваквай! Браво, браво! Прибра си куката вътре мъдро. Успя да излезе от неприятната ситуация, все още като лидер, според мен. Абе, води ли още или Петър настигна? Води малко. Са ли Според мен абсолютно равни? води малко. Води малко. Виж, сега че тук да има два разплита. реда, Петър. Има възел, Продължава обаче, да има който не го 30 вижда и секунди не го преднина. разгледа. Да. При Петър много кофти се оплете въжето и то Добре, аката. Супер си. Давай го отвън. Ще някакси се реши на финала битката. намери начин да Сергей да разпита възлите и да излиза от кофти ситуации. Сега Петър обаче според мен ще го догони. След това много бързо трябва да направи развързването на възела. О, и Серго се Тук има заплета май на края. Те първа Петър влиза в предпоследния възел, където Серго вече е от около 30 секунди. Наистина около 30 секунди е преднината. Серго му остава един възел. Точно така. Сергей ще има право да стреля след като развърже само още един възел. Да видим дали няма да изпадне в криза до тогава. Петър е плътно след него. После започва инфарктната стрелба. Поне при момичетата стрелбата беше наистина инфарктна. Последния възел развързва Сергей. Петър още не е стигнал до последния възел. Давай. Оплело му се е въжето. Сега Петър се забавя. Много важен Ето, виж момент. сега как си им въжетата. Виж къде се Как оплело да не си въжето мислиш, на че може Петър. да се Ще се оплетат, разплетат. да. Няма да се оплетат. Не е логично да се оплетат въжетата. Би трябвало Петър излиза от ситуация. Сергей ще стреля всеки момент. Само трябва да си издърпа цялото въже. И Петър е плътно след него. Серго вече го вади. Давай! Серго вече има право да стреля. Сега е важно да не оплита нищо. Къде си заплел куката? Не. В обувката. Трябва да се изправи, може би, но той не го прави. Не е задължително, обаче явно не му е достатъчно. Давай! Сергей Колко започва време да ще стреля. му Петър трябва да запази хладнокръвие, за да стигне до изстрел. Имаш да развързваш възел, Петре. Петър има да развързва още един възел. Значи по-голяма е разликата от 30 секунди. Защото вече втори изстрел на Сергей. Сега те първа почва тук става. Давай. Чакай. Достатъчно ти е, дърпай куката. Може би решителен момент в битката. Не е нужно цялото въже. Добре. Не ти трябва цялото въже. От първия път, момче! Петър вече има право да стреля и той. Ще прави изстрел. Добре. Давай. Малко прибързан обаче. Сега да си го закачи. Това беше умно, което направи Сергей. Това беше много умно. Не, Тук сме виждали да губи човек от този момент, да знаете. Вярно е, че сме виждали. Ще може ли Сергей да направи реванш? Айде, бе. Айде, има време. Браво! Пак сигналите получаваме. Сергей, може ли само да повториме танца? Аплодисменти за Сергей! Петре, какво стана? Водеше в първата половина, после нещо стана. Какво стана? Добре, се чувствам, беше по-добър, очевидно има победи. Страхотен си. Уважаеми дами и господа, започваме да играем битка за 3 пендара. Тя е щафетна
И ако Елбетица мислят да се връщат в матча, Защото губят с 3-0. сега е момента да го направят. Струва ми се, че подценяват дуела за сега, защото мислят, че в Кърпа са им вързани щафетните битки. Гери е при Петър за последни наставления, предполагам. Пепи, това вярно ли е, че подценявате дуела и Не подценяваме, Гери. разчитате на щафетните? Не, ние сме преценили всички битки до момента и смятаме, че сега започва истинската битка. Ами добре, дайте всичко от себе си и дано да не се разочаровате след тази битка. Надявам се. Готов ли си да ти броим? Готов съм. Елбетица, готови ли сте да помагат? В такъв случай започваме след 3, 2, 1, старт! Айде, Пепи! Да, от тона се зависи абсолютно от него. Факт, че е така. Тече ли времето, колеги? Опа! О, разбрали сега? Защо са неприятни тези люлки? Аз си спомням тук хора много унизително да висят на тия люлки в годините. Много неприятна работа. Според мен зрителите гледат това предаване. Охо, Какво направите, въобще Той не ще се може опита да се спре. прехвърли през. Изобщо не разбирам какво прави. Той не иска въобще да... Опитва да мине Ами, направо това на според втората мен е люлка много без средства. рисково. Въпросът е, че с малката люлка се опитва да си разбие глезените, според мен. Браво, Пепе! Ето успя, виждаш ли? Да, виждам обаче как се клаща. Дръж, Пепи! Дръж! Браво! Браво, Пепи! Дръж! Дръж! Браво, бе! Кои искат да вземат? Кои? Тия, спирал. Не. Ти как въобще си жив, братче? Ага, ама това е по-трудно. Спиралата Не, е много по-трудно неприятна. също са люлките, но спиралата е за тънка нервна система. Спиралата си има пенизи, които човек, ако не ги сване бързо, може да се притесни леко. Връчни това зад. Тук Петър включи турбото. И сега трябва да мине с това нещо. Обратно, по обратния път. По Обратния път. Успокой си люлките. Много се клатят тия люлки. Това според мен е... Всеки от тях го е гледал по телевизията и си казва, ма защо са толкова сложни тия люлки? Какво сложно има в тях? А то ето, че има какво. Тук, ако беше Теди на тия люлки, просто не знам. А защо Теди? Теди има проблем с въжетата! Браво, бе! Няма да пускаш ръцете в никакъв случай. Само на тях. Долу е... Добре, това да не се... Оле, майчице! Това да не Успява да се... запази баланс. Браво! Има баланс, Петър, това е безспорно. Не, няма никакъв баланс, просто успява да се хване. Има ръце, според мен. Има и баланс, и джудженца, всичко има. Не, Пепи, минаваш да, в руските! Обратно! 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 Оттам на тук! Давайте! Ей, наут ме направи. Ами обяснили сме ти го 1000 пъти. Идаш до люлките, Аз съм вече идаш навътре. до чувалчетата. Може ръкавици, да. Имате ли ръкавици на место? Много Да добре се дадем на прехвърля Андрея ни. обаче. Много добре. А както са казали старите българи, Като котка е. скипва средната люлка. Е, това е най-българската стара дума. Скипва. Дръж супер си, Пепи! Еми, аз не съм много сигурна, защото трябва да се скипва. Еми, защото не знам какво да средната направя люлка е така. много трудна. И ако имаш шанс да я скипнеш, е хубаво да я скипнеш. Защото в българските предавания скипваме разни неща. За това говорим. Браво, бе! Браво! Сега се казва пропуснеш, но старите българи се казвали скипнеш. Петър май схвана посоката. Това все пак е някакъв напредък. Браво, Пепи! Браво, Пепе! А така да качим. Тук с двата крака, ако ще стъпаш, знаеш. Заролей се да го стигнеш. Им чуш се измори, почва да диша тежко. Браво! Дръж ръцете без да пускаш. Като Тарзан е Петър! Браво, Пепи! Много добре, давай! Има още една да пренесе. сме добро. Играли сме добро, али сме немали Доста е шанса. задъхан вече. Направо. Ей сега. Наистина е като Тарзан. Браво! Някаква техника си. Внимавай, внимавай! Няма да пускаш ръцете. Айде,
набери се. Трябва да ви кажа, уважаеми колеги, че така като се редуват, все пак е по-човешка тази битка, защото се налага да направи само 3 курса и сега му предстои последния. Когато я играеме 1 срещу 1, тогава с 6 чувала трябва да направи 12 курса и тогава идват големите проблеми. Защото е по-тежко. Добре. Този път започва с шишовете. Една последна е оставила за Андро на спиралата. Отляво надясно. Единият ти път е към Андрей, другият ти път е към чувалите. Кое е толкова сложно? Защото няма към Гери, аз само не я гледам. Гери е бял Практически към леопард. чувалите, Не ти към мене. стигнаха момичетата вътрета, сега вече се огледа и в Гери. Те не останаха. Това сигурно е болестно състояние. Те останаха малко. Пепи, концентрирай се. Гери в момента е бял северен леопард. Давай бързо. Ама той не си ли удари няколко пъти краката с тази малка люлчица? Последен чувал за Петър, който предава щафетата на Андрей. А времето тече. Дойде време и за решаващата част на играта. Елбетица вече е на арената за последната си отборна битка. Петър и Андрей са готови да режат, да цепят и да се развиват от едно въже. Напомням, че резултатът е 7-3 за вас, след като се върнахте от 3-0, изравнихте 3-3, взехте си алманаха и сега вече водите с 7-3. Петър, ти ще сложиш началото на тази битка на практика, но формално ще го направи Андрей, който ще натисне бутона. Готови ли сте? Готови. А гидката имате ли? Публиката какво кажете? Добре, тогава, нека започнем след 3, 2, 1, старт! Прехвърля единия крак, Пепи. Пази главата, Петре! Времето тече. Дай на смърт. Много е бърз. Така, давай. Он е луди и той ще се върти яко, нали знаеш? Търси държето, Пепи. Супер, давай, Петре, не губи инерцията. Като маймунка се прехвърля. Пази главата. Давай с инерция направо. Много добре, че е с Пази ръкавици. главата, но най-вече бързай. Най-вече бързай, защото един от вас двамата след само половин час може вече да не е част от фермата. И това зависи от всеки един елемент в тази битка. Браво, Пепи. Пепи, супер. Айде още Абе, малко. дали не му се зави свят? Ами малко се забави като че ли. Оправя си въжето. 2 въртела. Колко му остана още? Готов ли е? Готов е. Готов. Готов е. Един-два Обаче му кръга се на вие друга свят. Се трие малко. Имам чувство, че му се зави свят. Зави му се. Свят, Да не безспорно. му е станало лошо. Защото малко ми стори, че залитна и се притеснявам от това клякане, изставяне и дълбоко дишане, да не му е станало зле. Почини малко. Ми не изглежда да му е зле. Я виж как цепи. Супер. Цепи много добре и доста бързо се справи. Тази ритовица искам да кажа, че е най-дебелата от всички, които сме слагали до момента. Същото важи и за гредата. Айде, темпо, Пепе. Айде, момче. Този път цепенето на Петър няма нищо общо с цепенето в дуела срещу Много е добро. Кенан. Да, срещу Кенан беше по-бавен. Тази битка ще реши всичко. Браво. Кенан знам, че цепи добре. Не знаеме Сергей как ще цепи. Почти е готов, За Петър. Петър знаеме, че е добър. О, с такъв замах. Май го унищожи вече. Готов е. Диги. Хвърляй ринга настрани, когато го извадиш. И продължавай. Само че трябва да го Нагоре извадиш. рязко, нагоре рязко. Така, готово. Как И си, сега добре ли си? ще реже 3 филии. Върна му се цвета на лицето. Беше по едно време пребледнял. Това е много дебела. 15 на 15. Квадрат, който е 15 сантиметра на страна. Дишай, Петре. Можеш, Пепи. Давай. Дишай, Пепи, браво. О, това още първата ли е? Това е още Още първата. първата сякаш се бави. Ами не, много е бърз, защото това е много дебело просто. Тази града е 2 пъти по-дебела от предишните. Постоянно падат стърготини, Трион работи добре, Петър работи добре, просто дървото е ужасно дебело. Лошото е, че има още 3. Сега е момента вие малко да се съплодите. Като за последно давай. Речи като за последно. Точно така. Петър и Андрей знаят, че в края на тази битка, ако я загубят, един от двамата ще напусне фермата само 3 седмици преди финала. Мисля, че броени сантиметри
Делят първата града, обаче тя не иска и не иска да пада. Ето сега! Браво, Петър! Сега те първо ще реже втората филия. Те са много дебели. Уважаеми зрители, това е много трудно. Както вече ви казах, тук минава по нож. Това си го правил много пъти. Тук трябва просто волята да не напуска състезателите. В нито един момент да не се предават. Правил си го хиляди пъти, давай сега. Ще диши два. Айде, Пепи. Пепи, ако трябва смени триона, супер си. Между другото, преповява я и между другото, дори успява да забърза темпото. И аз мисля, че е малко по-бърз, отколкото с В предишната. никакъв случай не го забавя. Сменя ръцете вече, но това е нормално, изморява се. Темпо, темпо. Е, това Дали е стигна средата. Айде, не остана. Малко имаш още. Дишай, Пепи. Дишай с сила, с сила. Браво, браво! Това е, давай, не спирай, като хванеш темпо. Толкова изморително, продължава толкова дълго време. Браво, Пепе, е, това е, това е. Трябва Темпо. да дава максимум от себе си, защото въобще не може да се прецени Кенан и Сергей дали няма да се верят пък повече сила в края на тази Още повече, вечер. че и Кенан ще бъде много бърз в цепенето. И много се ядоса на люлките, което според мен ще му даде допълнителен заряд. Айде, Серго би край! трябвало да бъде добър в Последна рязането. филия. Какво казваш, Гери? Казвам, че Серго би трябвало да бъде добър в рязането, нали? Все пак се занимава с дърво. Ще видим. На Петър може и да не му се вярва, но му се вижда края на това упражнение. Петър вече е много изморен, това е нормално. Тия филии бяха огромни. Още не е минал половината на третата филия. Мина ли? Не Не ми изглежда да е минал. Не е минал, да. След малко ще започне да цепи Андрей, но до тогава Петър трябва да събере последните сили, които има в тялото му, за да ги хвърли на арената с цената на оставане в битката за победа в фермата 9, нишката на живота. Андрей вече загрява. Айде, Пепе. Айде, Пепе. Айде, Петре. Това ти е играта, това ти е играта. Между другото, това помага, защото му се дига му се силата, като го подкрепяте. Давай, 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 давай! Още доста има. Айде още малко! Дръж това темпо! Абе, вече премина средата, уверено да кажа. Последно. Аз не виждам да е преминал, често да ти Премина, призная. премина. Раздай се за последно. Айде, това беше последно, давай. Премина, защото... Жоро, какво значи този знак? Означава приключване. Невероятен финален спринт! Невероятен финален спринт! Още малко, Пепи. Последно. Раздай се. Измори се, Петър. Някак си, когато го подхваща отдолу, дървото изглежда по-ранено. Дай, давай. Финал. Но финала не е дошъл. Да, обаче Трябва да много внимаваме, защото ще му наближава. предава щафетата. Ето сега вече тази града започва тук да прилича на хартия. Айде, близо си, близо. Финален спринт за Петър. Много го затрудни третата филия. Невероятен финален спринт! И сега... Почивай и пий вода. Дишай. Сега стартира Андрей. Можа ли да намериш по-голям? Да, тия бяха най-големи. Не можа ли по-големи да намериш? Аз лично ги правя. Анди си прави голям. Наистина беше много трудно. Вижда се, че е много трудно. Цената Ема на пък тази той Анди битка е реже оставане в много хубаво. състезанието след 11 изминати седмици. Много е интересно, когато е отборно, защото си подсказват, говорят си, дават си съвети. Струва ми, Анди че е е доста малко по-бавен. по-бавен от Петър. Еми не е малко. Някакси много му е голям... Доста по-бавен и по-малко е разсякал. Този клин, който трябва да се прави. Много добре справиш. Дай, сила, хубав замах. Давай! Този клин, който трябва да се прави, сега вече става наистина дълбок. Айде, Анди! Ето, това е отборната игра. Как се надъхват взаимно. От тази страна. По-малък клин. Това ще е тежка битка. Точно там. Искам да напомня, че след това му предстоят тези ужасяващи три филии. Браво! Аз като гледам в момента колко му е неприятно, според мен всяко нещо, което е след тая ритулица, за него ще е награда. Браво! Айде, Андро!
За децата, давай. Точно там. Изключително интересна психология трябва да има тук един играч. Бори се за себе си, бори се за отбора си. Давай. Можеш, момче. Давай. Сила! Имаш я! Давай. Предстои му на това дърво да рухне всеки момент. Още малко, Андрео, можеш. Ударите са точни. Давай, точно там. По същия начин. Добър наставник е Петър. Малко. Там. Просто трябва да давате максимума. Изобщо не знаете какво ще направят другите. Там, давай. Дали е рано за финален спринт или не. Там, да. Изглеждаше много по-лесно от другата Сякаш страна, като срещата гледахме Петър. повече е издълбано, отколкото по средата на самата ритмовица. Искам ъгъла да го слезе за Айде, земята. Анди, Ъгъл. можеш! Анди, пойми Ъгъл отправи. Може би трябва да смени брадвата, Андрей. Не, добре си става, бе. Добре си става, бе. Вземи моите там да гледам земята. Давай, Очевидно е трябвало да смени брадвата. Магическите думи на очилатия Андрей. Давай. Как чувства, кога брадвата си тръгва? И това е след 9 години. Средата. Казвам, аз трябва да смени брадвата, но не ме слушате. Това се вика опит във фермата. Мини рута. Всеки момент рухва това дърво. Готовен, бърна. Готове, чупи се. Просто трябва да бъде точен ударът. Оле, не е вероятно това. Как ще има сила да реже сега е Край, въпросът. готова е. Може би още няколко Още удара. няколко удара остават. И наистина те първа трябва да режеш. Петре, почва да пружинира както Знам. твоя ония път. Ъгъла. Там. Те първо ще трябва да отрежи 3 филии, нали осъзнавате? Осъзнаваме, братче. Какво да правим? Живот. Мини удар са. Какво я държи, бе? Какво я държи, тая ритовица? Аз не мога да разбера. Сложили сме метална града отдолу в основата. Джудженци. Джудженцата са там. Пернишки винкели ни е донесъл папи. Дигай я нагоре! Дигай със сила. Не е щупен още. Той дигна цялата ритовица. Давай. Повече Така. с едно темпо. Това беше ефектно. Това беше ефектно, не беше много по правилата. Същото ще разрешим и на следващия отбор да го направи. Айде, Анди, можеш. Аз не знам вече Сега това рязане трябва да е маратонско наистина. това рязане как ще се случи след това цепене. Анди няма въздух. Андрео, гледай в земята, както миналия път и знаеш какво направиш. Мисли за семейството! Само в земята искам да гледаш. Едно темпо. Може би ще има прилив на енергия, когато първата филия падне. Много му е трудно. Гледа земята, не гледа филията, не гледа триона. Точно така. Някаква интересна... Лошото е, че няма Интересен сила. начин. Да. Браво, Анди. Браво, Анди. Ако намери едно темпо, в което не спира да реже, може би това е разковничето. Даш едно темпо и само дише, Анди. Много е го прави трудно, това. защото той Ще иска изкривиш. ужасно много сили на ритовицата. А иначе Сега. реже добре по принцип. Реже много добре, но сега се първо той ще събира силите. Аз мисля, че се движи сравнително добре. Не е много по-бавно, отколкото Петър. Даже може би са на едно и също темпо. Мисля, че средата вече я премина. На средата си, Анди! Сега ще стане по-лесно. Хайде. Той иска би много повече сили от Петър на ритовицата. Дали във фермата или извън нея, Андрей ще спи като пребит тази нощ. Със сигурност. Между другото и аз, въпреки че нарежа. Давай за децата, давай. Точно така. Едно темпо. Ей, сега ще падне Анди. Айде! Айде, брат, още малко, Андрео. Ето сега ще падне най-накрая. Да, Първата е долу. още, че това беше само първата. Можеш още. Той е на предела на силите си. Това е голяма битка. Естествено, както винаги, най-голямата битка е със себе си. Точно така, Анди. Точно така. Това темпо дръжи. Вижда се, че няма никаква сила, но се готви. Дава всичко от себе си, защото знае, че ако не се справи добре, един измежду него и Петър ще си тръгне. Давай. Ще им коства ли ритовицата победата в този дуел? Колко ще е трудно за всеки един от двата отбора, ако му се наложи да изгони един от най-любимите си и най-силните си мъже малко преди финала на предаването. Давай. Да! Давай, Анди.
Като че ли тази филия дори по-бързо се справя. Супер си, давай, дръж. Той може би малко възстанови силите след ритовицата. Въпреки, че как да ги възстанови на тази филия, но И аз това се тя чуя. вече е преполовена със Как ги сигурност. възстановяваш? Към края на втората филия. Дърпай, Анди, дърпай! Дърпай, точно така! Дърпай! Браво, Анди, браво! Тази е накрая. Ето сега чува се, че ще пада. Браво! Айде, последно Вода раз. се стича по челото му. Много тежка умора е това, с която се бори Андрей. Ей, това е битката за последно, Анди! Давай, Анди. Много пот и много труд хвърлиха и двамата с Петър, за да си заслужат място да останат. Дали ще има достатъчно? Айде, раздавай за Наистина няма последно! никаква сила вече Андрей. Обаче се бори и това е отвъд предела на неговите възможности. Сега е момента да го подкрепяте. Той дори увеличава темпото. Андрей дори увеличава темпото. Давай, давай. Аз направо не мога да повярвам откъде намира тази енергия. Просто вече вижда, че е на финала. Всяка следваща филия той режеше по-бързо от предишната. Във фермата е сложна комбинация. Давай, Анди, браво, давай. И Петър му помага. Давай, газ, Сега ще трябва обаче да спре времето. Давай. Малко остана, много малко остана. Там е, аз ще кажа къде. Давай, тичиш назад. Къде е бутона, пита? Давай. Айде, газ, тичи. Хора. Мисля, че даде всичко от себе си. Имаше ли повече сила? Браво. Имаше ли още сила или това беше? Накрая всичко, което стана. Ето отново на мен ще ми целунаш ли ръка? Моля ви се за Андрей. Финалният спринт и на двамата с тези триони беше главозамайващ. Видяхте ли си резултата? Елате да го запомните. Видяхме го, но въобще не му обърнахме внимание. След този екшен мисля, че трябва да му обърнете по-сериозно внимание, за да го запомните. Добре. Запомни ли сега? Да. Андрей, може да приемеш поздравленията на вашата агитка и да ни кажеш, мислиш ли, че ритовицата може да ви коства загубата? Въобще не сме. Андрей, имам един въпрос към теб. Мислиш ли, че ритовицата може да коства загубата ви? Може. Второто ми цепене на ритовица в живота. Като за второ цепене е много добре. Затова го питах да ми дава наставления. И той справи много добре. Финалният ви спринт на отишла на тази ритовица, така че заслужавате почивка и се надявайте това, което давахте, то беше всичко тук, да е било. Дали. Това е най-важно. Искам да напомня на Андрей, сега, точно в този момент, Едно пендарче. че едно пендарче Няма как. в онази битка с тежестите беше ето така пропиляно от теб, без да смяташ, че то е важно. Дали обаче то сега на финала няма да ви коства победата? Ние може да припомним и на Кенан, че се полюля и се посмяхме за 3 пендарчета. Това е един вид Дисниленд си направи. Ти плати си 3 пендари и се качи на едни люлки. Това направи. Положението вашето е, че дава всичко от себе си. Вярно е, че даде всичко от себе си, обаче в един момент спря бутона, отказа се. Искам още веднъж да ви напомня, че сте минали 11 седмици път тук и сега само след няколко минути един от вас 4-мата ще си тръгне. Вие се интересувате от резултата и сега аз ще ви го кажа. 3 минути и 6 секунди е разликата между двата отбора. 3 минути и 6 секунди.
Моля да чуем силни аплодисменти и за двата отбора. Секундите на едните са 47, а на другите са 41. Въпросът е обаче в минутите. 21 на 18. Топ. Колко беше вашето време? 21 на 47. 18 минути и 41 секунди за канатица! Този път Кенан вярваше в себе си и наистина позна. За 18 минути и 41 секунди Кенан и Сергей успяха да се справят с препятствието. Направихте уникална битка. Това беше най-сериозният дуел от началото на фермата до ден днешен. Истината е, че винаги в битката има един победител и това е по-добрият победител. Браво, момчета! Много джентълмен. Много джентълмен. Качахме Най-добрият нека победи. цял сезон. Амбицията, прекомерната, малко ти изигра лоша шеганата. Да. Няма никакво значение. Успейте ни на тях. Брадата е така, брадата е така. Айде, всичко добро ти желая. Заповядайте, моля. Петър, заповядай. Бора да стигне напред. Окей. Къде сбърка ти според теб, за да се стигне до този негативен вод сега? И само да добавя нещо. Момичетата, които ти водеше през цялото време, тъкмо момичетата днес те елиминираха. Бе, Жоро така... Жоро е един, той не може да го елиминира. Ако трябва да бъда честен, има един вод, който наистина не очаквах и той ме нарни най-много и това е вота на Жоро. Независимо дали той решаваш или не, защото в самото начало аз го приех много лично. Лично го приех Жоро. Почувствах го много близък. Смяташ ли, че те е предал? Да, чувствам се предаден, но това няма никакво значение. Щом съм стигнал до тук, щом така е решила съдбата или аз така съм решил, сигурно съм направил много грешки по пътя. Но това е бил моя край. В 11-та седмица да стоя с вас, да се усмихвам и да се чувствам чист пред съвестта си. Защото когато човек е чист пред съвестта си, точно така, всичко е наред. Има един много важен въпрос. Когато човек поеме по един или друг начин ролята на лидер някъде, много е възможно от един момент нататък да отнесе и цялата вина за всичко, което не се случва. Не беше ли по-лесно да не взимаш тази роля? И нямаше ли да е по-пряк път до финала? И тук ще оборя колко с прекомерната амбиция. Вие сами знаете, че тук сме събрани повечето интелигентни хора. Аз много добре знаех, че ако се движа по периферията, моят финал беше почти сигурен. Но това, което аз избрах да бъда, е да бъда себе си. В живота си съм такъв. Това, което правих във фермата, не се различаваше от живота. И да, това беше най-трудният път да вървиш напред във фермата. Защото когато лидерът поема отговорности и когато нещо леко се пропука или щупи, винаги лидерът е виновен. Лидер носи отговорност. Да. Какво си взе от мечтата и какво остана недовзето от теб? Сега вече, че почвам да се... Искам да ви благодаря, защото това, което се случва, е наистина магично. Тук времето минава с някакви различни параметри. Тук Айнщайн, ако дойде, ще се хване за глас, ще му си изправи косата. Прав си, ще напише нова Тук един ден е равен на седмица, една седмица е равна на месец. Така че това, което аз си живях, знаех,
И винаги за това не спирах да се боря, за да стигна до фермата. Че това няма никакъв шанс някъде да се случи, ако не при вас във фермата. Това е невъзможно да си го създадем в реалния живот. Благодаря ви, хора. Твоето вълнение в момента и сълзите, които виждам, че напират, са наистина една оценка на преживяването в фермата. За това какво би казало на хората, които в момента те гледат и се чуят дали да не се запишат за следващия сезон? Искам да кажа на хората, че ние трябва да преследваме мечтите си до край. Никога да не се отказваме от тях. Ако фермата е тяхната мечта, повярвайте ми, заслужава си всеки момент, в който сте се чувствали отритнати и не са ни харесали. Не е така. Просто не е бил вашия момент, не е бил вашия сезон. Така че борете се и успехът ще дойде. Рано или късно успехът идва. Остава ни само едно. Да си дадем новия алманах за Васил Левски, стратег и творец. Ти си един от малкото хора, които вече го притежава. Няколко твои съотборници от канадците от Елбетица преди това го получиха. Благодаря. И да ти пожелавам късмет. Надяваме се, че това ще остане един ценен, бих казал, безценен спомен от фермата Нишката на живота. И ако ми позволите да кажа нещо последно, което е над фермата, и то единственото нещо, което е над фермата, е България. И се моля хората отвън да разберат, че когато сме обединени, ние ще преборим всички проблеми. Така че не се разединявайте, съединявайте се. Благодаря ти много. Благодаря ти. И сега с нещата... един от най-запомнящите се участници от всички сезони на фермата. И сега с нещата, които каза, и с речта, която отправи към твоите съотборници преди гласуването, искам да кажа, че съм изключително щастлив, че наистина те поканих в предаването и аз се пошегувах с тебе, че няма да ни оставиш на мира. Наистина радвам се, че фермата ни запознава с хора като теб. Благодаря. Моника те чака там някъде. Заповядай. Твоя път е на там. Благодаря ти много. Чао. Благодаря.